повече, за да не чакаме. Да не чакаме много. Си, вие сте временно. Аз се превъртирам. Ти сте го крила пак толкова от мене. Аз вие сте временно. Много назад. Виж, изглеждам ли се? От красивата жена. Как съм? Красива ли съм, честно? И да ги пробвате. Учила за 1300 лева, ако обичаш. Машала! На 3 отваряйте едновременно. Уау! Не така бе, бъди. Имаме си бременност. Верно ли бе? Бременна си! Его на бе, его на бе. Его на. Момченцето! Его на. Момченцето! Мале. Красива жена! Красива жена! Мали Виж го. Там още по-красиво. Да, виж го. Да. Накрасен. Мама, ти там! Какво е това, бе? Бинто! Не чети, не чети. А какво да видя? Познай. Браво!